Ти сърдит ли си сега? Ставай, маме. Ставай да се покажеш. Ставай да те видят с какви дрежки си. Ще ходим ли на разходка? Не. Как не? Стани да покажем панталонките. Динозавра на панталонките. Няма. Има. Миничък. Нали спа до скоро? Още да спиш? Не. А, не може, маме. Аз пикла. Ще спиш в колата? Да. Имаш малко време. Защо си толкова уморен? Нали спа, миличък?